Днес се проведе публично обсъждане на проектобюджета на община Бяла. Финансовата рамка в приходната и разходната част беше представена от кмета Димитър Славов. Отчита се увеличение от 14% на общата субсидия за делегираните от държавата дейности. Освен това, при приходите с общински характер се запазва размера на данъците и таксите в общината. Целевата субсидия за капиталови разходи е над 1 милион лева, а общият размер на планираните приходи е близо 4,8 милиона лева. По инвестиционната програма на държавата със средства от републиканския бюджет пък ще се реализират 8 проекта. Ние даже проекти, които са одобрени, са заливани в държавния бюджет, са над 15 милиона и половина. Реконструкция на участък, това е Стърна Ботров. Реконструкция същия път от Ботров до граница на община Боро, това е пътя за Брестовица. Водопроводната мрежа на село Босилковци, виждате, е одобрена, 1 200 000. Разпореждане е така въпросната спортна зала, която още чакаме да е готов техническия проект, но тя е разположена от 2 години. Тая година стартираме 1 200 000, общата рамка и до година още 2 милиона нещо, до 3 милиона 680 000 е одобрения бюджет, където в тая тренажна зала вече ще спортуват от малки до големи и така нататък. Другото какво е? Да, последния участък. Това е Белянска река. Първия, знаете, от центъра до залата, държавата ни отпусна над 2 милиона лева. Втория участък от залата до 9 септември сами си го финансирахме миналата година с капиталови разходи и сега 200 хиляди да довършваме. А третия отново държавата ще ни помогне за целия до това вече до самата Янтра, 1 152 000. Така, един проект, който е толкова години залежал, го възстановяваме. Препроектирането на него за река Шипа. Със средства от държавата ще се извърши също реконструкция и благоустройство на площад Екзархиосиф I и ремонт на административната сграда на община Бяла.